В софийското село Железница десетки стопани на каракачанки се събраха заедно със своите любимци, за да премерят сили в редица надпревари, да обменят полезна информация или просто да си прекарат една хубава събота на открито. А като по поръчка и дъждът спря. Владислав Милиев и Иван Черкезов бяха там. Което у дома, то си е наше. И винаги е най-хубаво. Тази народна мъдрост не важи единствено за каракачанските овчарки, защото дори сериозни учени с очила от рогови рамки, потънали в тежък академичен прах, ги определят като най-красивите и най-силните. Те не са просто ваши приятели. Докоснали ги веднъж човек, те стават част от душата му. Породата за нас е уникална, много издръжлива, непретенциозна, национална, свързва се с нашето минало, с нашата история. Тоест всеки един собственик е горд на такова куче. Те са много хубави кучета и добри кучета. Като пазачи съм на животни, на стада са много добри, иначе в къщи, в условия, както сме тук, са много послушни, интелигентни просто, не са агресивни. Това е куче Рижда, той е на 6 месеца и 3 дни в момента, силен е там от баща му, значи той в момента е работно куче, опазва стадо от овце и крави, всеки ден е с тях, непретенциозен към дъжд, към нищо, той знае, че трябва да пази. Ако случайно сте пропуснали днешната среща с любимото куче в Железница, заповядайте в Дупница на 23 май, когато Международната асоциация Каракачанско куче организира национално изложение.